Как се запознахте с Георги Марков? Бях чул, че Георги Марков е пристигнал в Лондон от българи и че беше дошъл с такива планови намерения да сътрудничи с Пиер Руф, Петър Уваниев. Нещо да правят филми или някаква друга такава културна дейност. Обаче не знам, по някакви лични причини това сътрудничество между тях и приятелството не е продължило дълго време. И тогава също бях чул така от българи, от колонията, че Марков е в доста трудно финансово положение, понеже няма никакъв доход, никакъв приход. И един ден, тук в BBC, той беше дошъл с два скрипта, които да предложи на секцията. И аз слушах единия и вредно много ми хареса, защото имаше така настроение, говореше за клапам, почутия клапам, за големите хубави дървета, за синито небе, за облаците. Беше ясно написано от ръка на човек, който знае да пише и който чувства. И имахме нужда от нещо подобно, така да освежи програмата, понеже главната част на програмата е рутинна. Имаме новини, преглед на печата, политически коментари и някои допълнителни програми за изкуство, за нови книги, исторически. И аз понеже тогава завеждах секцията, мисля, че нямаше програм органайзер още. Приех тия скриптове и той продължи да сътрудничи на тази база, като хоноровен сътрудник. Обаче това, което получаваше, не може да се живее. И ясно, не искахме, той искаше да бъде приет като редовен сътрудник, член, щатен член на секцията на BBC. Но пречката беше, че не знаеше достатъчно английски, защото всеки, който работи в секцията, трябва да знае английски и да прави всичко, което е необходимо. Може да сте писател, може да сте гений, обаче трябва да знаете да превеждате бюлетина за новините, един политически коментар. Често пъти има и технически такива програми, които изискват така доста усилено познание на английски. Ако не сте специалист в тази област, има технически речници, трябва да ги използвате тях, за да представите тази програма. Но в крайна краища, понеже беше направил много добро впечатление, не само на секцията, на мене и главно на по-големите началници. Един ден началникът, подначалникът на източноевропейският отдел в езика ме пита какво мисля, може ли да се използва. Аз му казах какви са съображенията. Той каза, нали смятате, че има потенциал, че има възможност. Казвам, потенциал, има възможност, има чудесни. Обаче има известно малки технически пречки. Може би няма такава свободно място, ваканция в секцията. Той каза, аз ще уредя този въпрос и тогава го зачия. С редовен член на секцията. А в какво се състоеше неговата работа? Главната му работа беше както на всички други, да превежда бюлетина с новините, да превежда един политически коментар по международното положение или по някой въпрос, който е актуален в момента. Много редко да превежда нещо за България, коментар и работи. Понеже аз главно пиша и тези коментари. Излиза, сори, оригинално. Освен това, след това той почна да прави такива културни програми, да кажем, някаква нова книга, някаква нова пиеса, някой филм, това нещо. Но въпросът беше, че той беше много активен, беше пълен с енергия, пълен с планове, всичко това беше достатъчно. Търсеше нови хоризонти, нови полета, нови идеи. Обаче, програмите на BBC, специално на тези външните служби, са ограничени. Те имат ограничен формат. В смисъл, трябва да има новини, трябва да има коментари, трябва да има малко спорт и много малко време остава за някои други прояви, културни. BBC е много внимателен в коментари относно държавни глави, министри, политиката на някои страни. Ако имате материал, факти, се изисква един обективен анализ на събитията или на личността на този, който е начало на управлението, да бъде спокоен тон, умерен,
да няма лични нападки, да бъде добре уравновесен. В договорите, които всички членове на секцията и всички други секции имат с BBC, се казва, че всичкото време и всичките ваши таланти принадлежат на корпорацията. Ако искате да публикувате нещо извън, трябва да представите своите материали предварително за одобрение от секцията. И разбира се, не става че дума да можете с вашия глас да говорите от друга радиостанция. Особено в случая, както с тие известно съревнование с Free Europe или с Свободна Европа или с Voice of America. Но той беше намерил известна формула, която аз така продължавам да се учудвам, че в неговия договор му е било разрешено като писател да продължава писателската си дейност. И беше успял да представи тези свои репортажи като извадки от една предварително изготвена книга, която на копирайт принадлежало на брат му, който живееше тогава в Италия. Но от България имаше няколко пъти протести. Пред британския посланник и други хора, които ходеха в България, в София, външното министерство, радиото. И често пъти в началството му викаше мене, казва, преглеждате ли материалите му, тези, които протестират? Казвам, на какво основание ще ги преглеждам? Аз нямам авторитет, нямам власт да контролирам дейност, която според договора му е разрешена. Това е извън дейността на BBC. И той не ги говореше лично, това е много важно. Имаше един сътрудник на Радио Фри, на Свободна Европа, който четеше тези репортажи. Аз съм в Англия от близо 35 години и прекарах 30 от тези години в BBC и завърших кариерата си тук като началник на български отдел. Как се запознахте с Георги Марков? Георги Марков се яви една сутрин много неочаквано. Имахме голяма липса от хора и се яви един човек с прекрасна усмивка. Аз даже не бях сигурен дали е българин, защото малко българи се усмихват, а той имаше великолепна усмивка. И започна веднага да говори непринудено, обясни ми как е стигнал до Англия и BBC. Говорише с забележителна самоувереност, което е веднага ми направи впечатление. Повечето българи, които срещах, не знаеха на къде да се обърнат. А той, въпреки че не знаеше английски, имаше забележителна самоувереност. Понеже не знаеше английски, веднага не можа да влезе в рутинната работа, която се състои до голяма степен в превеждане от английски на български. И си спомням, че му възложиха да отиде на един футболен матч в Ливърпул, меката на английския футбол, да види един матч между Ливърпул и Евертон, защото Ливърпул има два прочути футболни екипа. И когато се върна, беше абсолютно възхитен, но не направи репортаж за мача. Наместо това беше съсредоточил вниманието си върху зрителите. Тези огромни отворени уста, които реват, гърлата. И това беше много, много смешно. Имаше великолепен хумор и мога да кажа, че се хареса на всички. Вие бяхте ли чували преди това за работата на Георги Марков като писател в България? Бях срещал името му в Литературен фронт, но не бях чел нищо от него. Чак когато той дойде и ми даде някои от работите си, започнах да чета неговите творби. Успя ли той да стане близък с колегите си тук в българската секция? Вие знаете, той стана близък с един-двама души. Единият беше Тео Лирков, който го взе да живее при него.
И вторият човек, с който той много се сприятели, е Иван Вранчев, но Иван Вранчев почина преди няколко години. Другите му бяхме по-скоро приятели, аз го виждах извън работата, излизахме понякога, говорихме и той беше много, много добър събеседник. Това, което ми направи най-силно впечатление и още ми е останало в памета, е, че в него имаше един вид конфликт между работата му на журналист и работата, която беше изоставил на писател и постоянно искаше да се върне към писателска работа. И до известна степен гледаше на работата си на журналист като на губене на време. Сърцето му не беше в тази работа. Това беше работа необходима, наложена му, понеже имаше нужда от пари. Това ли дразнеше до известна степен неговите колеги или имаше нещо друго в характера му, което което може би създаваше някакво впечатление негативно за Георги Марко? Аз мисля, че тези хора, които не го приеха като член на българската секция веднага, намираха, че той е различен от тях. В смисъл, че той току-що беше дошъл, не беше готов да прави компромиси с неговия начин на живот, т.е. да се претопи, както повечето от нас вече се бяхме претопили в английския начин на живот. И Георги остана до края на живота си много привързан към България. Никога не се стремеше да стане англичанин, докато много хора в секцията бяха или се смятаха за англичани. Задавали ли сте си въпроса защо точно Георги Марков беше убит? Аз съм почти сигурен, че той не беше убит заради работата му в BBC. Работата му в BBC беше доста невинна. Почти всички я вършихме. Това, което той вършеше в допълнение на рутинната работа, беше преводи на литературни творби, както, например, Ауденцията от Хавел. Той е преведен на български. Той игра в нея. Иначе за рутинната работа не виждам защо той да бъде избран, а не някой друг. Това, което ме съмнява, че може би е било повода той да бъде убит, е задочните му репортажи. Но както знаете, с задочните репортажи се яви един голям конфликт. Ръководството на BBC взе мнението, че тази работа на Георги представлява нарушение на контракта му с BBC. Георги възразяваше, като казваше: аз няма да ги давам на Deutsche Welle или на Свободна Европа, ако вие ги вземете. Но те бяха доста неподходящи за стила на BBC, който ни беше наложен тогава. И така се яви този конфликт. Той евентуално доведе до едно компромисно разрешение. Георги само да изпраща текстове, но не и да се явява със собствения си глас по Свободна Европа или Deutsche Welle. И така този въпрос беше разрешен. От друга страна трябва да ви кажа, че Георги беше крайно преуморен, понеже трябваше да работи тук и да си върши рутинната работа. След това трябваше да работи, да пише задочните репортажи. А също се опитваше постоянно да намери време и за писателската си работа. Този конфликт между журналистическа и писателска работа винаги се явяваше, когато имахме разговори насаме. Беше ли уплашен той накрая, след като е получавал предупреждения? Да. Беше уплашен и даже веднъж, спомням си, ми каза, когато се върна от Мюнхен, че в Мюнхен е бил посрещнат от
служители по сигурността, които от летището го отвели в сградата на Свободна Европа. Измени ли се неговия характер от това, че са го заплашвали? Не най-малко. Той имаше забележително чувство на хумор и понекога говореше за това с хумор. Разбира се, никой, включително и самия Георги, не знаеше, че ще се стигне до трагедия. Не сте вярвали? Не вярвахме, защото мислехме, че тук сме сигурни. Колко дълго познавахте Георги Марков? Аз го познавах 7 години, почти от момента, когато той дойде в Англия, след като е напуснал България. А работех с него, мисля, че трябва да са били 5 години. До кога? До деня, в който умря. Какъв тип човек беше Георги Марков? И какво мислите за него като журналист? Мисля, че това, което се запомняше от Георги Марков, беше чувството му за хумор и огромната му воля и желание да живее и да изпита всичко. Искам да кажа, че той очевидно е имал ужасно начало в България и когато е дошъл на Запад е усетил, че има толкова много нещо да се направи. Така той писа пиеси и когато накрая дойде в BBC, мислеше, че може да направи там нещо, което не можеше да направи никъде другаде. Той беше много добър журналист, защото разглеждаше събитията не просто като журналист, но и като творящ писател. Опитваше се да внесе цвят и да накара хората да разберат различните форми на живота, който е живял в България и Англия по онова време. Харесваше ли той работата си като журналист тук в BBC? Мисля, че той усещаше, че BBC е една бюрократична организация, а той познаваше много добре бюрокрацията от България, но не обръщаше внимание на това. Той си изработи нови правила, които следваше. Ние го толерирахме поради факта, че беше творец. А знаех, че е много ценен член на групата. Какво мислехте в BBC за неговата работа за Свободна Европа и Deutsche Welle? BBC одобряваше ли това? Може да се каже, че BBC не го одобряваше официално. Но ние, останалите, чувствахме, че това беше нещо, което той трябваше да направи. А и разбирахме какво ставаше в Източна Европа. Разбирахме, че не всичко може да бъде казано по BBC. Някои неща трябваше да се кажат по Радио Свобода, по Радио Свободна Европа и други. А доколкото това ме засягаше, нямаше никакъв проблем, че той работеше за Радио Свободна Европа. Оплаквал ли се Георги Марков, че някой го заплашва или нещо подобно? Казвал ли ви нещо такова? Да. Той ми каза, не мога точно да си спомня колко случаи имаше, но поне 2 пъти, че е получил заплахи. Много е трудно, когато живееш в препълнена с закони страна като Англия, да приемеш такива заплахи напълно сериозно. Аз разбирам, че режимът в България по онова време, както и съветския режим, беше един много мръсен режим и хората знаеха от изминалия опит на 50-те и на 60-те години, че нямаше нищо, което те да са неспособни да направят. Но все пак, че би могло да се случи в Англия, беше наистина трудно за вярване. И той ми беше говорил за това, но аз не го приех сериозно. Аз знам, че вие сте експерт в политиката.
Как мислите, защо точно Георги Марков, българинът, беше убит? Каква беше причината за това? Не знам истинската причина. Аз мога само да кажа това, което аз мисля. Той беше един много силен глас и каза някои много неприятни, но верни неща за това, което се случваше в тази страна. И както всички диктатури, българската диктатура не прие добре огласяването на тези неща. Затова те му казаха да спре. Знам, че имаше истории за това, как КГБ и Русия бяха замесени. Аз намирам за странно, че те санкционираха това действие тогава. Какво се случи след смъртта му? Бяха ли уплашени журналистите от българската секция? Да, това беше съвсем очевидно. Много от тях, които работеха много по-дълго в тази страна и нямаха тези политически връзки, които Георги имаше, дори между тези хора, които бяха много по-англичанчени, имаше чувство на шок, възмущение и презрение към режима, който беше направил това. Хората, които бяха пристигнали по-скоро, разбира се, бяха много по-изплашени за самите себе си. Това е съвсем разбираемо. Мислите ли, че тази досадна работа, отнасяща се до убийството на Георги Марков, е приключила? Не знам. Това зависи от останалите неща, които още не знаем. Имам чувството, че не е. Мисля, че има да се кажат още много неща, но те трябва да бъдат казани със сигурност в България. Ти си ужасно нетърпелив. Нетърпеливи са чувствата ти, които крещат по-бързо, по-бързо да бъдат споделени. Нетърпеливи са мислите ти, които настояват да излязат от теб и да срещнат своите приятели и противници. Нетърпеливо е тялото ти, което иска всички доказателства за своето съществуване, иска да го признаят, да му се възхитят. Затова и делата ти са така обезобразени от нетърпението. Всичко трябва да стане бързо, бързо, като че времето е твой враг и безпощадно те преследва. Като че утре призори ще бъде краят на света и ти ще пропуснеш живота си, ще минеш неживян. Но това не е вярно. Скъпоценни икономисаните секунди ти с безсмислена щедрост подаряваш на всеки срещнат, където твоята общителност те превръща в най-разхайтен прахосник на време, докато се сепнеш и отново забързаш на някъде. Така че времето няма нищо общо с нетърпението ти. Просто такъв е механизм на твоя живот. На това съвремие, може би. И да искаш, ти не би могъл да обмислиш дълго и подробно идеите си, защото те могат да се отделят в теб само като бързи протуберанси. И ако ти им предложиш време и пространство, те сами ще се погубят. Ти живееш с треската на тяхното раждане, трепериш от силата на тяхното налягане и се вдъхновяваш от тяхната скорост, без да мислиш за крайната цел, за крайният резултат. Като че ли ти живееш, за да изригваш. Ти не можеш да се приближаваш. Ти тичаш. Ти не се изкачваш. Ти скачаш. Ти не докосваш. Ти се хвърляш. Ти си нетърпелив и в даването, и в взимането. Еднакво забързан длъжник и кредитор. И това ти отнема мъдростта на спокойствието, тъгата на чакането и може би трайността на връзката. Твоето нетърпение не е ли това най-страстното дирене на търпението?